Хора, извинявам се, ако ми тресе много камерата. Експорт БГ, част София. Сега водиме. Аре, тук ще. Аха, тук са имали рампа. Квартал Младост. Хора, много се извинявам, ако ми тресе шибаната камера. Уху! Найка! Това е пълно тук с траволяция, пич. Ахуяй. А, не, тук няма трава. Еба, всяко, къде сме, не знам. Баба, майката! Извинявам се, хора, ако ми тресе камерата. Не съм много се извинявам, не искам да ми тресе. Бага си. Йо, тук е някакъв... Да, тя, ой. Това хора природата. Аре, тръгваме към Скайфорд. И тук доста трябва има. Дам се някакъв кържъл. И не ми се взебе. И тук мисля, че спира пътечката. А не има още малко. Това е кръгче някъде ще ни изведе. Тук са едно коли са минали. Тук не знам кой има даже. Да, вървинаме. Оха, тук тревички. И бре, тук има трева доста. Като гледам доста хора тук са идвали, мисля, че. Абе те, общината си окуса тревата. Първо. Второ, дай газ. И бре. Някой кържал да не ми се забута. Не къде отивам. Аз съм в намайната. Ега ти якото. Баси. Ако ме чуете, е много добре. Ако ме чуете, значи сте гоги. Аз не знам къде отивам. Не, бре, си натам ще тръгна. Господ така отръгаш. Не мисля, че се клати камерата, ама по-ще видите вие в клипа. Може да сядате долу коментари. Бре, деба тупките. Деба ку. Ето тук си имали кучета, значи. Има някаква пътечка. Аре се връщате, искате ли хора? И така ние сега ще се връщаме. Погледнете къде съм. Скайфорд. Пустош.
колелото ми падна. Идеално! И съм спущал с хора. Дай само ако се разгледам. Да. Аре. Опа, да се връщам. Аре, справи се, бе. Цеци. Моето колело е бахти гейско. Така да, може да пише долу в коментарите какво има да му дам на моето колело. А хора, може да си оставите своето мнение и да ми кажете къде искате, примерно, някъде да ходя с колелото. Примерно, може да ми кажете до Дружба да отида. Но не до Вълкотета. Така да, оставете си долу коментар и ще го видя и мога там да отида, ще преценя. Така, ако ви хареса видеото, се абонирайте за канала и поставете камбанки. Камбанки. Тук не е лошо местността, но има дупки. Има дупки. И почна да бе, бата. Сега почне някой ме подгони, тук е бата. Сега ще бах всякото. Не ми кажа, че заваля, бе! Не, заваля, бе! Ще те убия, ако завали! Не! Заваля! Заваля по дяволите! За по дяволите заваля, брат! Заваля ли, бе? Заваля нямата ти! Хора, спирам! Спирам мога! Без не спри! Да ти я. Аз съм на моята.